Уважаеми госпожи и господа, концертът Пазители на фолклора е част от проект, който получава подкрепа по програма Наследство 2 на Европейска столица на културата и има за своя основна цел чрез фолклора да припомни и популяризира общобългарските и изконни традиции, които са ни съхранявали през вековете в различни изпитания. Двигател на инициативата е ансамбъл Тракийска младост при средно училище Любен Каравелов, към който се присъединяват и доаените от фолклорен ансамбъл Тракия, Национален фолклорен ансамбъл Българе и Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандиев. В рамките на този проект учениците и учителите подготвиха и онлайн рубрика със същото име, която продължава да дава възможност на хиляди зрители по цял свят да стават съпричастни с изпълненията на пазителите на фолклорните традиции в Пловдив. Пред вас първи ще се представят едни от най-ревностните пазители на фолклора през последните години. Те провокираха модерния българин да отдели специално място в живота си на българската народна музика и танц, на фолклорните носии и обичаи. Нашите приятели и партньори от Национален фолклорен ансамбъл Българе, създаден от хореографа Христо Димитров. Кой си ти, шо седиш тука, бре? Я не съм те рукал. Ага те рукна, тогай ке дойдеш. Я, ако река на месечината да светне, и онак е светне, бре! Светни ма, месечино! Ялко река на слънцето да светне, и онук е светне, бре! Светни слънце! Thank you.
Видяхме македонска картина от спектакъла «Това е България». Хореография професор Николай Цветков. Ще видим от същия спектакъл «Шопски танц». Музика професор академик Милчо Василев. Хореография Христо Димитров. Пътът ми минаваше през една област, която те наричаха Шуплука. Българите в нея се отличаваха от останалите не само по облеклото, невероятното си чувство за хумор и житейска философия, но и по изключителните си бързи темпераментни танци. Денят, в който посетих Шуплука, беше събота и те чествуваха библейското чудо «Христос възкресява Лазар». Наричаха го Лазаров ден. В този ден, когато слушах тези невероятни лазарски вокали, сякаш възкръснах и аз самия, чувайки гласът на Бога.
дълъг е пътят, по който трябва да мине един успешен музикант. И той започва още от крехка възраст. Участниците в фолклорен ансамбъл Тракийска младост при средно училище Любен Каравелов са от 8 до 18 годишни от профил музика и разширено изучаване на народни инструменти и народно пеене. Солисти, оркестранти и хористи са носители на призови и специални награди от национални и международни фолклорни конкурси. Орфеево Изворче, Стара Загора, Орфееви таланти Пловдив, Диньо Маринов Варна, Млади таланти София, Път към славата София и Пиленце пее София и още много други. Ежегодно фолклорният ансамбъл Тракийска младост участва в международни фолклорни конкурси и фестивали в Китай, Швеция, Италия, Виена, Чехия, Гърция, Франция, Албания и други. Ще се насладим на празнична сюита. Музика Стефан Мутафчиев изпълнява народен хор и оркестър, диригент на хора Мария Найденова, а на оркестъра Георги Найденов. Ще чуем още Мегданско хоро, музика Ангел Добрев в изпълнение на оркестъра. И Георги на мама думаше, внимавайте сега, музика на Кристина Ангелова, ученичка от 12-ти клас. Тя също е носител на призови места. Аранжиментът на песента е на Георги Найденов, ще я изпълни авторката Кристина Ангелова. Yeah.
Уважаема публика, в ансамбъла към училище Любен Каравелов, както ви казахме, музицират много деца. Над 120 от 2 до 12 клас в различни музикални формации. Предстои да се представят едни от най-въодушевените пазители на фолклора. Надежда ще изпълни сърцата ни, като ги чуем и видим. Очите им са изпълнени с творческа радост. Надежда имаме, като ги гледаме и знаем, че ще запазим нашата идентичност, нашият генетичен код, който ни е съхранил повече от 1300 години. Хората и оркестърът ще ни представят песента «Слънце грее», аранжимент Иван Найденов. Изпълнява народен хор и оркестър. Диригент на хора е Мариана Петрова. И двамата, и Иван Найденов, и Мариана Петрова са наши бивши възпитаници, а сега са учители в училището. Фолклорен ансамбъл Тракия вече 47 години са пазители на фолклора, като го популяризират у нас и по света. Новатор в музикалните и танцови форми, ансамбълът нито за миг не прекъсва връзката на съвременното изкуство с дълбоките корени на българския фолклор, обреди и легенди. Главен художествен ръководител и хореограф е професор доктор Даниела Дженева. Артистите от ансамбъла ще разкрият пред нас по един блестящ начин красотата на Добруджа и магията на любовта. Ще видим доброжански закачки, музика Костадин Бураджиев, хореография Даниела Дженева и първа среща музика Любен Досев, хореография Даниела Дженева. Изпълняват фолклорен ансамбъл Тракия! Thank you.
Родопска изповед на групата за автентичен фолклор с ръководител Виолета Щерева. А пиесата Стакато по музика на Недялко Недялков за кавал и аранжимент на Пейо Пеев изпълни 12-класникът Иван Маджев. Той е носител на първи места от всички национални фолклорни конкурси. Трикратен носител на голямата награда на конкурса за кавалджии Никола Ганчев. Стипендиант на Министерство на образованието и науката, на Фондация Нота Бене и на Център за безопасност и здраве при работа. Предстои да се насладим на песента «Гледала мама», музика Росанка Комитова, аранжимент Димитър Христов. Изпълнява Теодора Маринова от 12-ти клас. През последните години тя е печелила много призови места от всички национални фолклорни конкурси, участники в групите, които бяха културни посланници на България и в частност на Пловдив и училище Любен Каравелов в Китай и Прага. Към ансамбъл Тракийска младост при училище Любен Каравелов. Народният хор с диригент Христина Лесова ще се представят пред вас. В него пеят ученици от 7 и 8 клас. Въпреки, че съставът му се обновява постоянно, хорът има множество участия на фестивали и конкурси в страната и чужбина, откъдето се завръща с призови места и отличия. Ще чуем песента «Невено мори», аранжимент Георги Найденов, изпълнява народен хор и оркестър,
Диригент на хора Христина Лесова. Годишен творчески партньор и съмишленик, ревностен пазител на фолклора е Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандиев. Академичният фолклорен ансамбъл при Академията е създаден през 2000-та година, като днес ни гостува само танцовият състав. Главен художествен ръководител на ансамбъла е професор академик Милчо Василев, а на танцовия състав хореографът доцент доктор Стефан Йорданов. Ще видим Игрив Шуплука. Музика Милчо Василев, хореография Стефан Йорданов. Vino, tolele, anai, sima.
Внушителният гайдарски оркестър, който току-що ни развълнува с мелодиите си, е ръководен, предвождан, обучаван от Боян Атанасов, който е бивш наш ученик и настоящ учител в училището. Скъпи приятели, предстои с всички сетива да усетим качествата на хора с учениците от 9 до 12 клас. Ще ви направи впечатление прекрасната мека звучност, балансираност на партиите, красивото пианисимо и чудесно форте. Диригентът Мария Найденова с изключителна вещина работи за изваяната музикална фраза, ясна дикция и цялостно художествено изграждане на песните. За всичко казано до тук свидетелстват множеството награди и призови места от конкурси на хора. Ще чуем Рано ранила Дилиана, музика Стефан Мутафчиев и Калъм Калино, музика Ангел Добрев, ще изпълни и хорът, и оркестърът. Диригент на хора Мария Найденова. Hey, Maricama, Cali, no.
Когато става въпрос за оркестрово музициране в фолклорен ансамбъл Тракийска младост, името на Георги Найденов е емблема, защото за 30 години през оркестъра са преминали своето обучение стотици ученици и голяма част от тях са избрали музиката за своя професия. До сега оркестърът е заемал първи места от национални и международни конкурси и фестивали. Носител е на голямата награда на журито от национален конкурс «Млади таланти» в София, специалната награда на национален фолклорен конкурс «Диньо Маринов» във Варна и националния фолклорен конкурс «Орфееви таланти» в Пловдив. В тяхно изпълнение ще чуем концертна пиеса, музика Димитър Трифонов. Изпълнява Народен оркестър с диригент Георги Найденов. Мъдрецът е казал: най-големият знак за успеха на един учител е да може да каже: сега децата могат и без мене. С трепет и вълнение ви представяме зрелостниците. Убедени сме, че са готови да продължат да творят в други музикални формации, академични и професионални. И да не забравят за ръката от училище Любен Каравелов. Пазете фолклора! Абитуриентите ще ни представят песента «Жени ме, мамо», аранжимент Георги Найденов.
Ролята на учителите е да вдъхновяват. И най-важното, насочвайки децата по пътя на добродетелите, трябва самите те да го следват. Само тогава ще имат последователи. Учителите в училище Любен Каравелов умело съчетават преподавателската си дейност с сценичните си изяви в различни музикално-изпълнителски проекти. Така показват на своите ученици, че човек трябва да учи, да се развива, да работи върху таланта си през целия живот. Преподавателите по народни инструменти и народно пеене ще поднесат с музика и обич своя поздрав към всички вас, скъпи гости, приятели, ученици, учители на Любен Каравелов.
преподавателите. Само да добавя, че Катя Башева също е наша ученичка и вече учител в училище Любен Каравелов. Господин Стойчо Трендафилов и той е наш ученик, който също е преподавател по тамбура в училището. Всеизвестна тайна е, че ансамбловото музициране е едно от най-любимите занимания на нашите ученици. На репетициите, освен на музика, учениците се учат на екипност, подкрепа. Факт е, че неизвинени отсъствия от репетиции няма. Проблеми с дисциплината също. С нетърпение учениците очакват творческите лагери, а и успехите са най-добрия показател за успешната формула на обучение в този формат. Ансамбълът с диригенти Мария Найденова и Георги Найденов е носител на много награди от всички национални конкурси в България. Но наградата на публиката е най-вдъхновяваща. В годината преди пандемията формациите от ансамбъла имаха над 100 участия само за една учебна година. В усложнената пандемична обстановка бе създадена рубрика в интернет пространството «Пазители на фолклора», чрез която всяка седмица младите изпълнители представяха и продължават да представят класически образци от музикалния фолклор на България. Сред публиката виждаме много от бившите ученици, които са били участници в ансамбъл «Тракийска младост». Каним ви всички на сцената, за да изпълним заедно химна на ансамбъла «Мавруда Китки Садила» и за миг да се върнете в ученическите си години. Заповядайте! «Мавруда Китки Садила» изпълнява фолклорен ансамбъл «Тракийска младост». Уважаеми госпожи и господа, приятели, на тази сцена, събрала в себе си много история, се срещнаха пред вас тук поколения пазители на фолклора от 8 годишните мълчугани до утвърдените академични и професионални общности на фолклорното музикално изпълнителско изкуство.
Каним на сцената директора на Средно училище Любен Каравелов, госпожа Славка Щерева. С уважение и с огромен респект очакваме ръководителите на гостуващите ни партньорски институции. От Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство каним професор академик Милчо Василев, доцент доктор Стефан Йорданов, професор доктор Костадин Бураджиев. От фолклорен ансамбъл Тракия каним професор доктор Даниела Дженева. И от национален фолклорен ансамбъл Българе с огромно уважение и респект очакваме господин Христо Димитров. Заповядайте! Поколения пазители на фолклора да се срещнат на тази сцена. Тази вечер си бяхме поставили за цел след локдауна, след тази криза на духовност и на култура. Между другото, това е първия концерт след локдауна на Античен театър. Огромна отговорност за едно училище. Да организира концерт с професионални ансамбли, каквито са Българе, Тракия, Музикалната академия. Мислихме, че няма да се справим. Но ето ни тук, на финала на този концерт. И аз искам да благодаря на моя екип, защото това беше много сериозна работа, а ние сме учители. Да благодаря на родителите, да благодаря на всички вас, мои ученици, не само талантливи, но и дисциплинирани, духовни. Ние сме един екип. Имаме и страхотни родители, които ни подкрепят. Благодаря и на Комитет Родолюбие, които помогнаха много. На всички спонсори и, разбира се, на фондация Пловдив 2019, че подкрепиха проекта ни Пазители на фолклора. Целта е постигната. Трябваше да възродим след тази пауза, трябваше да възродим духа български. Трябваше да поканим стожерите на българския фолклор. И аз искам да им благодаря, че се отзоваха. Отзоваха се на поканата на едно училище с огромен дух и амбиции. Но те са сред нас и са били винаги, когато ние сме имали трудности. Искам да благодаря на професор Милчо Василев. Имали сме в нашата борба за оцеляване и развиване на паралелките, за да станем средно училище от основно, за да бъде фолклора процъфтяващ в нашето училище, Академията за музикално и танцово изобразително изкуство Асен Диемандиев е била зад нас.
Благодаря на професор Буръджиев. Негови произведения сме свирили. Помагал ни е близо до нас. На Стефчо Йорданов за танците. Бил е и на наши концерти и винаги до нас се отзовавал, когато сме били до него. Огромна е признателността ми и към господин Христо Димитров, защото трябваше да ходим и в парламента да се борим и да отстояваме. Искам да дам дума, не знам, професор Дженева не виждам, но ансамбъл Тракия е емблема за Пловдив и за цяла Тракия. Тук е и професор Шекерджиева. Не знам защо ни дойде, нали, ние поканихме на сцената, но искам да благодаря, че беше и се отзова и беше до нас в този празник. Това, скъпи пловдивчани, приятели и гости, са пазителите на българския фолклор. България ще я има и тя ще се възроди и ще бъде още по-силна. Защото с това чудо, както казва господин Димитров, българския фолклор, ще пребъдем. А с тези деца България ще бъде по-добра. Ще дам думата на господин Димитров, защото на неговите спектакли намира какво да каже накрая. Много ми е интересно каква е неговата оценка за това, което ние направихме. Първо ще направя като режисьор една режисьорска забележка. Близкият план сега трябваше да снима сълзите в очите на Саша Щерева, защото само по този начин античният театър могат да видят какво чувства тази жена в момента. С каква любов? Към тези деца и към всичко това, което правят, тази жена се отнася. Дълбок поклон от името на всички тези хора и от името на България към теб. Преди няколко дни, седмица, десетина дни, може би, бях в училище Любен Каравелов. Разходих се из класните стаи, из прекрасния двор, обсъждахме някои неща и тогава видях в какво училище се е превърнал Любен Каравелов. И си казах, това училище е на нивото на европейските училища. След този концерт искам да ви кажа, че европейските училища въобще не могат да стигнат нивото на Любен Каравелов. Защото техните държави нямат такъв фолклор, нямат такива училища и нямат такива деца. Скъпи деца, скъпи преподаватели, дълбок поклон пред вас! Вие наистина сте пазители на фолклора и на българщината. И подобно на нашите деди, които са се били на шипка и са нямали право да загубят. Нямали са право да умрат в името на България. Трябва ли са да останат живи и да победят на всяка цена? Това сега трябва да направите вие. Трябва да останете живи и да победите на всяка цена. Училището, формациите, ансамблите, всички тези, които чакаме да дойдете в нашите редици, за да продължим битката.
ние трябва да продължим да съществуваме въпреки ковида и да запазим България. Помнете го това нещо и никога не отстъпвайте дори крачка назад с любов към България. Благодаря много. Благодаря на всички вас, уважаема публика, че споделихте с нас празника ни и не подкрепихте в това да бъдем пазители на духовността, на българщината, на българския фолклор. До нови срещи! Аплодисменти за децата и техните преподаватели! Аплодисменти за нашите партньори! До нови срещи на следващите ни концерти на пазителите на фолклора от училище Любен Каравелов!